остане и... Момче, добре. Да Добре. имаш. Ако Добре. не ще го ползваме, заеме ради маняк. В смисъл, и двата случая сме две в едно един. Да, в смисъл, печелим в интерес на Да, истината. само може да печелим с обхвата. Така, обаче какво правя сега? Не знам. Аз съм забравил докъде съм стигнал. Така ще направя. Ако искаш, махни това в интерес на истината Xaros минимапа. Ами аз не съм го слагал. Да, бе, не си го слагал. Тогава защо аз го имам? Не знам. То Не, може... то ти е за клиент, в смисъл, ти си го преценяваш от програмата, дали ще съществува на компютър, защото той сърва на, в смисъл, няма модовете. Те са само за клиента. В смисъл неща, където не са за айтемни, а са ти, например, като картата, като, да кажем, текстчър пакове, те са ти за тебе само. Мама ти. Оп, чакай. Броиш ли мама ти каунтъра? Да, 10 са за сега, пакет съм заснемал. Равно са малко. В интерес на истината, да. Даже се очудвам на себе си. Да. Мисъл, всеки път, който си казва мамка си или майка си, или само майка, или или оттам, съм ти го записал за сега. От тогава, когато се разбрахте. Но наистина, Седи. Седи, че... Да, бе, чувам те. Седи, че да, бе, да, тука... споко мисли, да, споко. Сега ще си копам още, защото слага. Хубавото на Черри дървото е, че придава някакъв... Как ти обясня, един вид ancient, vibe. И малко гей вайб, но това ми хареса. Това ме кефи. Шо гей vibe, бе? Това е Не, банк се. много яко дърво, даже аз много му се кефа. Да, бе, не банк се, не. М, Така ще направя. Бам, бам. Окей. То по-скоро вътре ще направя някаква красота. Поне ще се опитам да действа. Не, Примерно. То май няма значение. Да. Не, няма. Окей. Мама ти! Обърках. 11. не се врам. Скоро е така. Да. Виж бе. Идем. Аз казвам. Не, бе, не ти казвам идвай, казвам ти виж. Да, Аз казвам, аз съм инженер. Я ходи за... Не ходи никъде. да, аз имам още червета, ако ще трябва. Трябва ми песък. Пясък, то е наблизко за такова предполагам. Поне така мисля. Стой се пак да проверя. Не. Не, пясък не ми трябва. Добре. Но ми трябва розова боя. Аз знам как ще направя всъщност, така като замисля. Може да боя червено. Не, Да, червена боя. С Sweet Berry ставаше ли червена боя? Не, дева. няма и... Сега ще ти дам, тук има цвета, буквално червено. Опита. Тук не се лъжа. Червено с жълто ли беше? С Или това бяло. беше бяло? С бяло беше, да, бяло. Ето ти червено. Бяло. Ето ти бялото. Опа, бяло, бяло. Само това ли? И колко ти трябва? В А, смисъл, мога да ти дам още бяло, ако ти трябва. Седи, май ще ми свърши работа, той. Добре. Аз ще се появям с бяло колкото искаш. В смисъл. Седи бе, май ще ми свърши работа.
Добре. Трябва Може да видиш, я дай да спим, може да видиш такова после. Какво? Мога да видиш виражирите долу, като съм ги направил. Секунда. Сега ще ида. Има малко по-важна работа от гнусните селяни. Ева само да спим. Да, аз спасим. Но искаш при теб да спим? Добре. Добре, как решиш? Кой да ти изневеря? Добре. Че се изплаших просто. Да. Добре, сега какъв виляджер да го такова да го правя? Форчана взели го? Форчуна го взех, да. Дева, точно. Бах якото. Не знам. Според тебе какъв ще ни трябва? Ами имаме Unbreaking, имаме Protection, ще ни трябва, как се казва, ще ни хубав Feather Falling може за кирките трябва още нещо. Efficiency ще ни трябва. За бързина. Efficiency. Да. Давай. Не, брат, елата на сам бе. Мангали. Така, влизай в дупчицата. Така, няма излизаш. Не. Не ми трябва. Фак. Мамка му. Тук правя малко промени. Efficiency 2 не се струва. Айде, една четворка ще е хубаво. И торнс. Или торнс, или такова. Да, или Торнс. Въпреки, че Торнс по-скоро много не е препоръчително, ако ще правим някакви ферми в бъдеще. В принцип, да. Но и за макс става от броня, в принцип. Ако намеря хубав торнс, просто ще го взема маняк. Да, бе. Ако за бъдеще, ако не. Брейкинг, не има брейкинг вече. Шибаното бе... Защо сте тука? Махи се. Така. Добро бе, бе. Вау! Аз съм слабо. Вау, Коки. Не знаех, че си педофил. Педал. Не, просто го бе, че то беше лошо, трябваше да го накажа. Йоу! Негър, chill out! Леков да си, не ми трака сметките и на тъшаците. Бра, ти не си добре. Не, аз ще кажа на Чичо полицай, не. Не. Но, да. No snitches. Snitches. Cheaters, real, okay. Loyalty 3. Respiration. Това. Беше respiration, нали? Respiration за... нещо за под водата беше. Мисля, че да държиш по-дълго под вода, ако не се лъжа. Добре. Менник за 18, ти не си добре. Какво е Бейнов Афродит за бога? Тая просто тя е най-безполезното нещо. Кое бе? Бейнов Афродит или нещо такова. Това е... това е нещо там. Торнс 3, готови. За 33. Не, the fuck? Не става? Не. Ама то не е тика цяло, не го взимай. Добре, няма го взимай. Бейнов Лайнопотропоц. Не знам. Не бе, Торнс 3 беше. Торнс 3! Да. Опа.
Ами май Малко нещо забравиш, ще го пак ще го такова. закъсняхме ли? Нищо спокойно. Ще обаче аз без това нямаш как да го взема, защото няма хемера. Сега ще Еми, стоиш в дупката. Ам, Къде ми е човека с клечките? Ето те. човека с кличките вика. Да. Само произвеждам на бързо едни клечки за зъби да ги разпродава на всеки 20, на всяка 24. Оп, оп. Те хора много си продават клечки, много си купуват клечки за зъби, ама някак. Ей, да бе. Мале, за какво им е толкова много, бе? Еми бате, те като не си мият зъбите. Ела си кошерите. Нали? Деба циганите, Е, деба. да. Гледай го, той ми отказа търговията. Отивам на друг дилър, майка ти. Така. 37. Достатъчно. Сега... Шапне с 5 за 31. Да. Must. Стил. Това е стил. Добре. Вече си свободен, мой човек. Заслужи си свободата. В бейсмента. Вече не си в мизерната 4 блока. Дупка. Айде излизай. Какво ми трябваше още? Да, сега ще направя още един сторис. Уха. Мама ти. Не бе, е лошо. Ела тук. Ей. Толкова бързо ли свърши дървото, бе? Верно ли? Трябва ли ти още дърво? Не, за сега не. Аз го разпродадох. Йо, кефи ме, че къщата actually някак си се е получила симетрично. Това е яко. Сега ще я видя. Тя нали... Looking... и looking може да вземем. И looking може да вземем, но не мисля за сега още е рано. Искам просто efficiency маняк. И optional feather falling. Fortune 3 за 29, не брат. Мама Имаме ти много деба. ефтино реално Fortune. Какво? Ние имаме за много ефтино Fortune реално. 25 ми нещо това беше. Абе, ние днес ще ходим ли да копаме? Сега се замислих. Да, имаме Fortune. Сега ще взема Efficiency. Ма Има и ти ще ходиш да копаш. Добре. Ако има нещо, нали ще такова. Ще те телепортираме. Efficiency 3 за 24 не си заслужава, нали? Efficiency 3 за 24. Да. Не, човек, няма смисъл. Добре. Сега, понеже не ми дава моите неща, където ги искам, му правя помещението по-малко. Да се научи. Мале ти колко си? Не е пас, лошо. Няма Blast Protection. Сега ще го правя на едно блокче. Гледай го. Не е претенциозен. Мале ти колко си гаден спрямо селените ни. Но трябва да се научат. Как мога да са такива, бе?
несериозни. Ма да бе, той това го Гледай, има бе. просто. Майка им деба. За как... Точно това, където ми трябва да ми го дадат. Сега, гледайте се несериозни, само ги мързи. Стоят по цял ден на леглата, ебат се и нищо не правят. После ще ги псувам толкова много. Да. Лути. Вече Е, трябва да ме разбираш на 100%. да. Айде бе, влизай си в дупката. Така, добро момче. Бата, още не мога да свикна с новите звуци на кучетата. Между другото. М, м. О, не, сега всички спят, това просто изключи музъка си. Не, жив е. Я лягай ти. А, Легни ти, че... Ох, много не ми се строи през нощта. Добре, лягам. Изгони някой от селяните от леглата. Да, изгони. Тук има доста легла. Има си колко да поканим всички евреи на земята и да... ам, Ти ако не кажеш нещо за евреи, няма да си ти. Сега, обичам си евреите, човек, имам един фенбой еврей. Мисъл, аз Какво? ги харесвам много. Менинг. Брат, айде, моля те, човек, стани на efficiency, че ми се ходи, искам да копам. Много се трудно. Тонус 3 за 18. То даже по-ефтин. Вау, това вика даже по-ефтин. Верно, че купих нещо на някой. Това вика по-ефтин, бата. Да бе. Мамо деба. Колко взима? Колко взима, викам? 18. Охо. 18? Да, за тонус 3. Що? Това си е на оферта, бе. Да, бе. Доста. Чай сега трябва да изкопам на бързо дърво, че нямам нищо дърво, нито емералди, ако имаш нещо. Ще търся в честовете, защото тук трябва има поне някакво 20 дърво, че ми трябва 9 емералда. Чай, 9 емералда нали стак дърво? Ко? Да, нищо. Просто спешно ми трябва дърво да не му изчезне търговията. Оф. Ех. Много пъшкаш да ме, какво се случва? Не бе, човек, то трябват ми стъкла, то сега трябва да ги пека, защото ми трябват, накратко. Трябват ми две, защото измислих едно много готино нещо, мисля, че ще изкефи човек. Може... дано те изкефи. Айде бе. Pink stained glass, окей. Добре. Айде и... Да, радва, няма да лъжа. Радва, викам. Получава се готино. Сега ще видя само да заключа търговията и идвам. Добре. Айде, моето момче, ела тука. Айде, Торос. Деба, ти къв си
Мале, много добре търгуваш с селените. Айде, излизай, момчето ми. Така, добро. Не, излизай! О, такова. Просто ще го излизай. Мале, гледай го. Какво правите тук трима, бе? В едно блокче. Айде, излизай. Трябва ми за Правят друго някаква оргия, бе. пространство. Да, ебете се някъде друга. Айде. Майка им да еба. Това пространство е за сериозни неща. Излизай! Майко... Добре, ще ви заточа тук просто. Така. Правилно. Излизай ти. Айде. Навънка. Всъщност ти ми трябваш. Опа. Добре, за друг енчант да гледам реално. Efficiency ми трябваше, да. Да. Loyalty. Имаме Sharpness, имаме Efficiency. Аз имаме Efficiency, имаме такова, кажи го, яката. Да знаеш, че аз сменям дървото на къщата с джунгъл. С джунгъл ли? С такова. Да, черитата, да. Чери. Брат, не знам, Защото- защото аз гледах първото клипче преди няколко дни, нали, бяхме в джунгъл. И може от това да не знам, но не знам, странно. Да, между другото, много ми е странно как от джунгъл стигнахме до тука. Нали? И мен много ме очуди, че помня си, че минахме през някакъв фрост байам или нещо от някакъв студен байам. Дойдохме до тук. О, да. Мисъл, джунгъл, после беше студен байам и после до тук. Мале, какви сме щури. Да. Штурчовци. Отекше на маняк. Айде, по-насериозно. Да, ще закопава с две блокчета надолу. Как ще изучи това? Efficiency 1. Добре. Айде сега, две блокчета надолу. Не, няма да бягаш. Долу. О, знаеш какво, директно цялото дърво на къща ще го заменя с череша. Мама ти. Да, ще ме слушаш. Така. Ще скачиш над мене. Ей, влизай в дупката. Така. Чакай това. Не бе, брат. Защо не стоиш пред крос? Йоу, ще ми трябва чери. Верно ли? В смисъл, дърво имам, нали такова, ма обработено само. Необработено нямам. Да, сега ще набавя още. Само го затворя този мизерник. Само вика го затворя това. Не ми давай. Аз реално сега все още чупя старото дърво. Значи по-ще е яко да вземам брейкинг на пикакс, защото ми трябва за такова за чупене на дърво. Ти как имаш толкова късмет си селен, аз трябва да се играя 3 часа. Аз поиграх малко, бе, но да, много късмет не искам. Не, брат, направих още един пикакс. Тук имаш efficiency 1. Ще го ползвам. Колкото и да е мизерен efficiency 1, ама... добре си е. Добре, казал си. Да, задоволява. Окей, братле. Окей. Това не беше нужно.
О, аз казвам. А трябва ли ти в момента блокчета? В момента. Не, точно в момента не, ама след малко ще ми трябват. Добре, защото аз сега чупа да знам дали да се започвам към тях. Охо, да, знаеш какво, да, в момента ще ми трябват. Добре, идем. Защото съм направил цялото дърво в такова. Да, идем направо с 40. А, ето. Ето, ето. Опа, мерси. Направо го преработихме всичкото. Бе, човек, не знам къде изчезна цялото нещо. Аз дори не знаех, че съм направил толкова неща, които едва ли ще ми потребват. Може и да ми потребват всъщност, не знам. Мое. А, дай да видим. Оп. Евата, че имаме фусили маняк. Майнкрафт. За Бонила. Ей, шибане Firefly, баш берат. Мама ти. Това е трета Iron брадва, която се правя. Ако искаш дай преди Diamond. Мисля, аз ще отида после да копвам, но не знам. Има си го риск. Няма да правя Diamond. Виж сега, както ти каза миналия път, дай е така да изчакаме някакво Да. време. След това вече ще решаваме какво да се правим и как. Така мисля, че е най-добре просто. Оф. Легни да Да. спиш. Идем. Колко пари твори. Сери са, че ми е много чудно. О, shit. Не знае. Стояте. Имаш ли торчове? Имам торчове, да. Имам лантърни. Лантърни? Yes, дай ги. Но. Торчове изобщо нямам, но мога да ти направя сега. Не, торчове не ми трябват. Що имаш лантърни, не ми трябват. Добре. Ми ти вече направи, но все пак не ми трябват. Така ще направя. Колко лантърна. Нали? И това е от като грабвахме. Аз ти казах, че ще ни трябва. Да бе, споко. Да. Мастер билдър знае. И ти знаеш точно. Колко го осветя тук в това, Да, бе. защото е Ай, тъмнец. по-яко е слагам лантърни или сега. Да сме честни. М? По-яко е с лантърни, да сме честни. Не, по-скоро не. Сега сега тук пробвам някакви нови дизайни, някакъв дизайн, не знам как да ти го обясня. Ай, имам още чери дърво, ако ти трябва. Какво? Имам още чери логове. Абе, споко. Да, знам дали да ги правя на емералди, не за други. Ходи там, онова пейл дърво, нали се сещаш? Да. Онова бяло, това дърво го такова е.
Добре. То дали ще пусне достатъчно с такова. Да бе, то пуска много, то е като Dark Oak. Не, говорите дали ще пусне сапнинги достатъчно. Защото Dark Oak от едно не пуска достатъчно. Някакво. Бе, пуска достатъчно. Не се тревожи. Пък ако такова ще се връщаме, нали, ще търсим много. Добре, сега ще дам още, имам такова чери. Ето, дай да ти го дам просто, за да не е в инвентара. Викаш да не се изкушаваш. Да, защото много добре мога да го направя на Емералди. Да, знам. Знам, не се тревожи. Ама не, то ми, такова ми запълва и просто инвентара, така и малко ме наклонява към едни бизнес идеи. Нали? Да. Вече си го чупа това дърво. Обаче изглежда като дърво, което ще е направил някакво от тея early мод годините на Майнкрафт. Като това Какво? изглежда. Пеяло дървото изглежда като дърветата, където правят по-ранните версии на повече такива мистични модове. О, да. Сетих се. Да, като това изглежда. Аз като го видях си казах, не, това не може да е ванила. Какво такова? Той аз си мислех, че... Добре, ай, сега няма го казвам това, че ще... После ще го кажа, само ме подсети. Добре. Просто е ретекчър на такова на Dark Oak, буквално според мен. То буквално няма... То няма кой знае каква разлика. Дева, подали верно да не от това от цигарите, деба. Кое е? Не, така нещо съм се закашлял тук, да подали да не е от цигарите, верно. Не знам, аз съм болен днес и аз почти. И от двете може да. Чето аз по принцип не ми дреме дали съм болен или не, аз пак си повишавам. Не ми пречи, ама... Абе, но при мен е друго, при аз се чуда дали е болното или дали е такова. Болестта или друго. Бе, трябва да, не ми... Ти кажеш ли си от цигари? Мисля. М? Не мисля. Ако не си кажеш от цигари, а ти реално... Не знам какви пушиш всъщност. Това вече. Малборо главно и събрание от време на време и такова и живодънки. Викаш Малборо, ама когато аз се обада. Добре. Да. Като има пари е по-скъпочко, нали, на Дънкил, иначе е Малборо. Дънхил за нищо не става, брат. Не знам какво всички толкова се филмирали по този Дънхил. Не знам, има някои яки, ама или Дънхил или Собрани. Собранието си е най-скъпото от трите. Да, и пак за нищо не става. В смисъл, Борото си е Боро, човек. Нищо не мога да го замени стига. Сега не знам. Ме кефи Собрани. За по-лекичко такова и по-офенси. Но буквално няма голяма разлика. То е само за газаринята. Не сещаш. Принципно. Не, че е цигара като цигара, нали. Мамо ви деба, шибани овце, мале, те така като се разтаковат, много ме дразни. Ги изтрепем ли малко? Не бе, не дей, ама... Намали волюма просто, може би. М? Намали им волюма, може би, малко. Да, верно бе. Седи. Да, аз съм ги намалил, вече не ме занимава. И аз ще ги... Опа. Защото friendly mobs няма смисъл въобще да слагаш. И виледжерите са ми писнали. Те пък френдли мобс ли се водят? Да. Не бати.
Да, смисъл, не ме кефа. То кой го Особено като кефа? пътуваш. Кой го кефът е въпроса, в смисъл. Това трябва да си Да, психопат да се кефиш на вилиджери. да. Да слушаш Village. Или... А, не, като цяло да се кефиш на Village, аз какво говоря. Ама ако не бяха те, за жалост нямаше да такова да има такива яки енчанти. Абе с един тейл олк саплинг да не мога да направя дърво. С Ми какво? трябва че Не, с не, един тейл не може. не може. Така работи. Добре, ще почупа още малко черета и ще го изчакам явно да дропне. Добре. Аз ще видя. Сега ще направя едно нещо. О, ес, така беше. Ес. Окей. Сега. Така. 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 И. Така. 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 Мама ти. Окей. Мисля, това реално е нещо, което трябваше да направим отдавна с теб, ама Кое? то А, мързела. кое? Къщата ли? М? Къщата ли да правим? Не бе. А, Тук ли долу? Да, между другото, долу ако искаш мога да го направим от камък според мен. добре. Добре, Това е айде. различно просто. Айде. Сега ще го чупа, че моята е по-бързо. Сега това Нали смисъл отгоре. тук по стълбищата, нали, нека да по-скоро нали, да си го оставим такова, ама. Да, не, виж, стълбищата ще ги направим така. А, да, но иначе, отдолу, където е и тук долу, ще направим камък. И може би пътеките да ги правим камък сега. Тук долу е това. Да, направи ги, защото тази пътечка е много. Имаш ли камък? Да, май горе. Сега ще Няма смисъл, аз измислих друга алтернатива. не ти намерих. Имаше шевъл, имаше шевъл. Не. Да, имам. Да, я го щупи това. Това по какво е да му еба майката? Охо, верно, че. Да, Верно, че ние тук се бяхме разкопвали, да. да имаше нещо тук. Вече не помня. Това беше преди 3000 години. Да го мърдам ли да по-надолу малко това? Кое? С един блок надолу мазето. Не дей. Добре. Да. Но, Оп, чудесно. Са, това. Сега тя отгоре ще трябва да ги махнем. Ще е такова. Чай ще взема и аз и шевъл. Внимай, че там има вода, внимай, че тук някъде имаше вода. Да, зад. Сега ще кажа, мисля, че зад е този блок. А... Да, виж, чудесно. Добре. Така ще Ясно. маркирам така водните блокове. Да, ето ги. Ще аз така няколко Да, път съм. и те дървото като цяло си е вода. Мама ти. Да. Аз отгоре направо ще ги такова. Ако искаш, тук може да ги махнем. Ето така.
Имаш камък, нали? Не. Нямаш камък. Защото аз също. Има алтернатива споко. Не, аз мога да почупа малко, в принципе, сега, защото съм с efficient, не, да, с efficiency съм. Браво, аз пък се казвам Валери. Валерия approved. Имаме и unbreaking за пикакси, за всичко като цяло да не ти се чупи бързо. Така че нещо ми трябва и за долу прикопането. Dark Oak, откъде имаме Dark Oak? От някъде го взех. Имаме ли саплинги? Защото и саплинги ще е много яки. Не помня сме... чай бе, да бе, верно, ние там като бяхме Имахме много нещо. при Pale Oak, като бяхме, нали, то това се спамва май точно до Dark Oak, винаги ако не се лъжа. Мале, тук има такова ли бе? Защо не падат никакви саплинги на пел лута, то е защото няма такова просто. Има дърво там. Къде ги държи всичките листа му. А, да, ако искаш да спим. М? Да, ако искаш да спим. Да спим. Да. Еми, Чекай, аз ще го такова малко. седи. Така ще направя. Ако ти трябва още камък, казвай. Така бе, не бе добре. Ами айде да спим, да. И да... Ще го решим. Аз ще продължа по къщата, аз ще продължа. Те ще напълня същите вражда и ти получи. Що? Ще те два ставка. Добре. Това е по-качествено. Добре. Ох, спинкаме. Мисля, много яко. Така една бъчвичка. Ей, ти каза Да. бъчва, я... Само видя дали така се правеше. Мама ти! Това не ми трябва. Ето как Да, се прави. чакай, дай да ти дам и дървото, където имам още, да не се изкушавам. Ето. Виж, направих ни бъчви, верно. Яко. Значи може да им променяш цвета реално. М? Може да им променяш от какво дърво е. Не, Така ли? за съжаление не. Ужас. Как сега го направя? Така ме знам, ама ново е. Така ще направя. Бива. Окей, не е толкова зле. Не е зле, да. От едно по чаш стаки нещо. Дърво. От едно от тези пеловете. За кое? Бе, аз съм ти говоря за това, човек, аз си говоря за тук реформацията. Мгм. Знаеш ли, ще ми трябва камик.
Аз имам 18, но ще изкопам мощно. Не, то няма ми трябва много. Ще ми трябва много малко. Ето, идем. Ето. Би трябвало да имам и такова stone cutter, ако ти трябва за нещо. Скамък. Stone Cutter мисля, че имахме, ама едва ли ще ми трябва. Не мисля, Добре. не мисля. Аз остави сега инженера да мисли. Добре. Аз ще копам майнесли пелук от... да, Мама ти. остана, бе. Нищо. Добре. Споко. Да не се притесняваме. М? Да не се притесняваме, викам. Споко. Няма за какво да се притесняваш. Аз съм голямо и оправно момче. Мата, това е реклама, да. Така... Оп. Това е така. Абе, шугъркейна дали ще отиде в композър? О, да, компостър отива. Имаме картофки. То ние нямахме ли картофки преди? Да, не, просто видях сега, че имаме. О, тя семки на какво ще ги направя? Какво? Абе, направих машинка автоматично, направи всички семки като цяло, всичко, където е такова органично да, нали, на по-ниво да прави. Ева. Да. Така че просто слагам семките и то си го прави. И си прави някакво бомби, че не кой знае какво да, но хубаво е да го имаме. Да. Абе, Що не? вас е ярко голям. О, и между другото е време за харвест почти. За какво? За харвест. Ми... Това е, нали, Да бе, да, сетих се. сещаш се, да. Сещам се, Просто да. не мога да се сета на български, вече аз съм българин, вече съм англичанин. Не сега, къде е човека с... ето ги скетчките ми за зъби. Абе, този човек с клечките зъби, май... Нещо не е много... Да, нещо прикрива нещо. Ммм. Нещо не иска да ми казва за къде заминават клечките за зъби. Да. Ти му ги продаваш, ама той като крие много неща Да, от но тебе. нищо не казва. Аз като го питам къде отиват клечките за зъби, той ми отговаря, знаеш какво? Какво ти отговаря това? О, о, нещо крие. Верно. Майка му да еба. За какво ли ги ползваме, не знам човек, но обаче много хубави пари ни прави. Не мога да го прави. Да бе, ако не е друго, поне това. Да. Абе, много ми пука къде отиват пръчките. Важното, че ми прави такова. Ах, ти мизерник такъв. Един път те пребих и сега ми искаш допълнително за една книжка. Не го сам. Дал съм ти всичко, дал съм ти храна. Дал съм ти място, където да живееш, да не те бият зомбита. Изял съм ти всички тайран големи и така да, но това е такса, това е ежегодна такса. Абе, Да.
Тия за нищо не стават, бате. Аз чувам... единственото нещо, за което стават са книгите, ама той те и книги вече много рядко ни дават хубави. Да. Ама все пак е по-лесно от енчанти от маняк. Нали? Защото ти като умреш с едно кета енчант на тула, айде заминава. Докато като умреш, можеш да си ги награндиш много по-бързо. Да. Ей. Мама ти. Почна 3 за 36, маня. М? Нищо. Почна 3 за 36, викам. Какво 32-36 бе? Fortune 3 за 36. Да. Докато да си... Не, айде бе човек, моля те. Прави нещо полезно. Fortune 3 за 30. Ти взели го или на? Не, ние имаме Fortune вече. Да. То на по-ефтино даже. Гледай го, иска да го направи по-ефтино, ама все още не е по-ефтино от другото. Бах ти мал ми целени. Quick charge, айде бе. Трябва ми едно efficiency бе, маняк и ще оставя. Айде, едно efficiency, ще оставя да се социализираш с другите. Да правиш секс. Мале. Айде бе. Толкова ли много искам от тебе? Май да. Майко, айде. Добре, ето. Мини на този блок, айде. Мини на този блок. Ох, майко. Толкова много искат децата да ходи някъде и тогава ще си приеме работата. Айде, влизай тук. Влизай. Айде. Не, спри да ги гледаш. Няма ги гледаш. Айде. Не, няма да ходиш там. Тук ще се смени. Бах ти обсесивния си, брат. Човек искам ги даде efficiency. Айде, брат. Айде, моля те. Айде. Лошо. Айде, бе, efficiency. Fucking nigger. Ей, йоу! Добре, съжалявам, малко се изпуснах тук. Малко. You jackass. Добре, бе. Ма е негър. Най-сетне! Майко ти шеба, най-сетне efficiency. Браво, добро момче, отиваш сега. Айде навънка. Вече не те искам. Излизай, просто искам да те виждам. Излизай. Баго, той ти дава книжката и ти го пъдиш. Бах ти мангалската работа. Ето го, да, тук си е добре. Не го пъдя, просто искам да се махне от дупката, да не стои в дупката, защото съм му обещал нещо. А той иска да си стои в дупката. Мазохиста. Да идвам ли? Да, ела. Имам и 40 ММР-чета. Слабо. Да. Нали видя в моя свят колко имам?
И след малко ще имам още повече. А не, аз след малко няма да тръгна население в света, след като се приключа да снимам, а след малко ще е такова. Ще трябва да си довършвам замъка. Ами аз ще взема една кирка с Fortune и една с Efficiency и отивам да копам направо. Еми, да бе. Sharpness 5, това го слагам тук горе. Да, имам още ключ. Къде ми е пръчка човека? Ето те пръчка, не си ти. Пръчка човек? Ето те. Ох, майко. Добре, иди с тебе. Сега трябва да търся кой беше. Мама ти. Protection 4 не. Абе ти кажа, Protection ще ми трябва да ти кажа. Ма ние нямахме ли? Да, ама не говорите, ще трябва да си направя броня Diamond, защото не мисля кога бяха на Iron Protection. Efficiency. Дай го така. Ма ние нямахме ли по принцип Protection? Или се бъркам? Protection. Нямахме ли? Имахме Protection, ама не говорят и да направя, да взема диамантите да си направя броня. Те да умра с хубавите кирки. Да, да, най-добре така ще да направиш. Добре. Иначе си имаме книжките. Имаме си... Има и Triumph Breaking, защото съм купил толкова... Protection, да, имаме Protection 4. Много хубаво. Ще сложа Unbreaking да не се чупат бързо. Така. Chest plates. И сега ще отида да си да фармя още диаманти. Да бе, ама направи ли си хубава броня? Да, чакай. Да. Ще им сложа освен имам Breaking. Окей. Да бе, ти гледай, хубаво, пък какво ще слагаш вече не е моя работа. Добре. Добре. Сега. Почваме трябваше да сложа. Breaking. Ето го. Мама ти! Храна имам, добре. Така. Сега ако почвам да... трябва ми XP, майко. Ти правиш втория етаж ли, маня? Какво? Правиш втория етаж ли? То няма да е точно втори етаж, или поне не ми беше така мисълта, май така ще стане. Това ще е яко. То по-скоро мисълта ми беше... Мисълта ми беше много по-различна. Аз ти кажа, ще ги разделя всеки да си е по някаква клетка от тези Fortune на хората, защото не ми се търсят, разбираш ли? От всичките, от тълпата просто.
Не разбрах, но окей. Не, ще ги затворя в една кутия мъничка всеки, за да мога да си ги аксесвам по-бързо, да не ходят да се мешат. Да не знам къде са. Защото има достатъчно виледжери да такова, да се размножат много пак. Да, принципно да. Да. Значи, знаеш какво е тъпото сега? М. Не падат сапнинги от ПЛО-ка още. ПЛО-ку, се го там, да. Изчакай да това. Няма да се... Как ти искаш. Ама заплашително е това, бе. М? Заплашително малко са листата и сапнингите. Един сапнинг е. Мисъл, надявам се да паднат точно 4, защото... М, Колко имахме удар, колко викаш? Не знам. Трябва да го видя дали имаме въобще. Ам, Аз не знам, в смисъл погледни, виж сам, защото аз в момента съм много заед. Аз съм, не забравяй, аз съм инженер. Зайци, да. Виж пелок, значи. Май нямаме. Нищо да е. Ще ползвам черепата за пръчки. Мама ти! О, не, стига е. Не, окей, за малко. О, сери са. О, Да, май няма да падне. Няма падна достатъчно. м, окей. Аз съм окей с това. Добре изглежда. Ох, оха. Сега... Мамка му дай ба. Яхвате пиленца при батко. Да ми пейте, сладко, сладко. Нали? Какво беше нататък? А това беше велико. О, не знам. Не помня как беше нататък. Аз съвсем сериозно не помня кога за последно съм го слушал това. Това трябва да питам сестра ми, защото било е с нея. Ма кога точно, нито аз знам, най-вероятно и тя не знае. О, фак. На това Това е сме... чалгарка ли сестра ти? А, не, тя по-скоро слуша някакво Телефон. почти нищо. Да, но в смисъл кефи се на това, на мене, нали, като и пусна шитни от сорта на D-Sides и такива. м, Ама колко се кефи, тя се знае. Как му беше името изчезна ми просто от гледата маняк на това. А, Значи Милко, не Милко. Как му беше името? Майка му... О, Не ми... не знам, човече. Ей, днеска направих 300 000 крафтинг тейбъла.
Вече си... А, ти вече си някъде по пещерите, нали? Не. Трябва ми Fortune. Ти сега фармиш Да, XP? да, фармя XP, не само XP, и Emerald, защото забравих, че няма Fortune на книжка. А XP-то ще ми е леко, на мен ми е 4 XP. Да го чатна. Направих дървото. Аре, сега е време за Fortune Time. Имам още, ако ти трябва, принципно, още малко, че ще ти дам... я дай да спим. М? Ще ти дам остатъка от това, от черито. Ама дай да спим. Баго. Да, дай ми го. Аз реално погледнато мисля, че ще се справя. Къщата не е в много покоятелно състояние. Къде ми е клечката? Ето те. Мен ли търсиш, бе? Не. Клечка Май, човека. Да те знам майко. къде си. Къде съм? Някъде. Чай, че трябваше да запиша това майка ти. Какво каза за мама? Какво каза за мама? Ти какво каза за мама? Какво каза за мама? Какво каза за мама, бе, момче? Каза за мама, момче. Ей, ей, момче. Вече. О, клечката ми, къде е клечката? Това ти ли си, бе? Ей, О, ета клечката. Не, това не си ти. Ти си мошенник. Къде ми е клечката? Това ли си? Не. Ето е клечката ми. Добре, ще взема някаква друга. Ти. мамо дева. Сега трябва да си намеря Fortune човека. Ти ли си? Не си ти. Ти ли си? Не. Ето те. Добре, ето го Fortune. Сега ще дам останалото от черепи и тръгвам. Добре. Нямаше да бе. Давай си буклуците на мене, няма проблем. Използваме като кошче. Или като КНФ. Не, няма проблем. Ти къде направи за втория етаж? Къде? Ето. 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 Оп, оп, оп. Ето и заплата даже имаш. Ей, баго. Богат си вече. Ти си бил много такъв, бе, много дружелюбен. Тедър. О, шит. Не, добре. Давай, ходи. Поразходи се малко. Ще се поразпън, не. Уф, мале. Значи имаме ли кол? Кол. Да не отивам долу без точно, че ще стане страшно. Взема с Кол, не знам, не помня. Провери. Ти си по-близо. Да. Имаме. Ядай. Имаме Имаш ли? от тебе ли? Не, нямаме, май. Да, нямаме. Отивам да копам още. Кол имаше точно под къщата, между другото.
Няма, не, спокойно ще отида до планината и оттам направо ще се запута в някаква такава дирекция. Да не е само тук, защото тук е бедно на диаманти. Абе, бе точно бедно. Е смисъл, че не е по-сложно на мен, лично, защото... Ама ще стип маня без това, нали? Efficiency check. Мале, това колко ще е бързо. Мортал. Demanding. Ай. О, Форчена бачка, много яко. О, верно ли? Да. От един вей колец вече стака кол получих. Не думай, братле. Форчун за нищо не става всъщност, знаеш ли? Не Това си, е, че е голям тук. това е Ще го измислят. най-лошия енчант. Който го е измислил ета пак. Да. На кой му трябваше Форчен въобще? Нали? Мане, не дей, че сега ще вземе селянина да го гръмне. Да го удари гръм. Не, това да го искаме, това не го искаме. Той ще получи сърдечен слънчев удар, той ще получи сърдечни с 300 ти. Ще получи всичко. Ти мани. Много са уик. Много са уик. Ще си направим точовете. Така. И тук ще стане. Тук бива. О, окей. Това така, това така. Мама ти. Трябва да го запишем. Мале, па си се го кажеш, докато се бия с нещо. Ще е много яко. Ще е много забавно. И аз се сбий с нещо. Не, я. Пам, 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 пам. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Това не е майка му. А? Какво? Това не е майка му. Ох, Калуяне. Браво, момчето ми. А! Не. Не, познай какво намери. Какво? Да, сам си братленце, съжалявам. Не, няма сега да влизам. В смисъл, аз дойдох за диаманти, няма да губя всички лут сега. Просто ще го запиша координатите като цяло. Да, сам ще ходиш, братленце. Не бе, не е толкова страшно много. Просто те много те подмятат, са много ниски. Да, влизал съм. Големи са бокуци, принципно тия. Ама... С цялото това променя на дървото ми напомни аз да се променя моето в оцеляването.
Това беше минус 53 метра. Опа, айде, диаманти. Минус 58. Намерих диаманти вече. Сворчена, познай сега колко ще взема. От 8. 18. Колко? 18 от 8. Слабо. Аз от 8 взимам Намерих 15. още диаманти. Аз от 8 взимам 15 000. Намерих още, чекай. 34. Аз дори не съм използвал толкова ефficiency вече. Ами аз ти предлагам вече да се връщаш, то. Не бе, бам се. Няма да се връщаме. Не, оди. Маняк. Мисля, че вече трябва да спирам да копам. Мисля, че е достатъчно и аз. Не, чакай. Трябва да взема нещо много хубаво. Буквално това беше pure chance, ако бях изкопал с един блок по-страни, нямаше ще го намерим този чембър. Бро, тази гулфи музичка в бакграунда просто играя си и онази Майнкрафт музичка, много сеш се. Обаче не е Subwoofer, Lullaby и тем подобния, е някаква... Новата кета, да. Не от новата, аз съм, нали съм с мод, който ми такова старата. Опа! Колко е Сайдон седи? Добре, седя на място. Книга.
Йоу. Чай, че ни мишки ме бият. И това исках тон, защото като ме пипнат са умрели. Това е заради торнуса. А? Това е заради торнуса. Да. Да. Бяха 3 вейна, знаеш колко се зарадвах. На всичките мишки. Ето още един вейн. Еми аз ако не се лъжа, вече съм готов. Охо. Още един мишки. Това е някъде умре. И мишка си, разбира се. Помните какво мишка. Да, то се загнесли там, мой дал. Обаче това искам някак си да го направя по-малко. Оф. Как го направя обаче по-малко е въпроса. Май ми дойде една идея. Кое е по-малко? Мате, това пак са мишки. Ще има тук мишки, мая. Fucking hell. Това мишки са. Майка си. Какви мишки бе? Silverfish, бе. Ооо. Не знаеш как се спалват едни от това? Да бе, бе. Майко, мраза те. Умирай. Готови сме. Сине, просто сега... Да, не, това не трябва. Не. Ще я сложа една врата, просто е така. Насетих, че не ни трябва. Shit. Добре, вече сме официално готови. О, супер. Ами аз ще покопам, ако ще дойда да видя как е. Добре. Може да си правиш преспокойно сега Diamond. Ще имаме 2 стака. Бати якото. Добре, че съм аз да ги насъбра. Нали? Не ти ги насъбра Бах. първите ги насъбра много добре. Да, ама умрях. Сега. Ама имахме за броня, нали? Какво? Имахме за броня, нали? Не знам, човек. Не знам, сега аз се чуда... Окей, това ще стане. Просто не е така. И баго. Това е хубаво. И баго, какво е хубаво. Гледам, имаме много недърак, много кварц. Недър брик фенсове.
Значи, кой викаш, мога да си правя Full Diamond. Да, прави си. Мисля, че е по-добре да направя така серии. Сега ще Аз разбереш. много Diamond ще взема, ама някакво още. Ясно. Да, просто казвам. Не, аз за друго. Познай сега. Добре, ти събирай диаманти, ма да знаеш, че имаме 11 Netherite upgrade неща. Ти направи още ли? Да. Добре, значи ще го имам напредит. Ще ме накопам още повече. Не е нужно. Sharpness 5, Unbreaking 3, Looting Protection, Sharpness 3. Тут... ти тук си се насъбрал за меч ли, бе? Принципно, Аре... Какво друго има? Има Mending. Looting, Sharpness, има и още Unbreaking, 21 емералда отвънка до грава има един чест. Може да вземеш емералдите, ако искат ти трябва. Не ми трябва. Добре. Обаче... Копай за кол. Сега се замислих. За кол аз имам 20 в момента, но да, ще копам. Хубаво и ти да имаш да си направиш форчън. Аз бих ти направил само, че за диамантите го веднага като взех форчън. Как... Ба. Падна ми майка. Мали... Готино. беге бе тъпа свиньо, беге бе Тошко, бах ти. То Тошко се научи. Не, точно. Няма какво да се прави. Веднъж селени, завинаги селени. Веднъж викам селени, завинаги селени. Един път парсе, за винаги парсе. Да. Его е там. Мали... Аз какво правя? Защото... Какво се прави? Може да правиш... правят ли се къщи, освен ако... Не ти се строи, предполагам, повече вече. Не, на мен ми все тая. Не знам, ти се решай, смисъл. Въпреки, че аз днес цял ден строя, брат, и ми е... Малко ми е... Може ако искаш малко поспане, верно. Да поспрем малко, може. Ще си направя някакви нови работи, които ще ми трябват. Не, още един стак ще взема. Диаманти. Имаме 3. Колко уверено го казва. Да. Ето като имаш форчен е ясно. Да, той ти си прав. Не знам, човек, аз имам чувство, че всичко направихме вече. Само остава енда. Че това даже е най-лесната част. Да. Ей, сега, че ми стана интересно. Ти ми викаш да ида при селените вида. Как са, какво правят. Да. Подредил съм ги много хубаво.
Това да се чува, момче. Това да се чува. Точно така. Гордея се с теб. Мерси, мерси. Кефтенца, айде, мале. Чакай, честно да ти кажа, коя ти е най-любимата храна? В смисъл? Най-любимата манджа като цяло в реалния живот ти бе. Шкембе. Кембе. Да. Окей. Шкембе. А добре, кой ти е любимото тестено? Любимото ми кое? Любимото ти тестена сухана храна. В смисъл, такава, нали, сеш като не е изцяло направено тесто, ама има тесто в нея. Суха храна. Тук вече ме хващаш неподготвен, защото и аз не знам. Защото на мен ми е баница. Ами много е такова плейна, ама е баница. Това баницата е мега добрия избор. Да, ама има, може би... аз харесвам и пилмени, ако знаеш какво са пилмени. Ние руските. Да. Мамо дева, колко си развъждал тия копелета, бе? Аз ти казах, че правихме много снимачни сцени. И пози. Пах му мамата. Гледай ги, бата. Гледай ги. Цигани. Какво ти каже? Погледни ги. Ужас. Ужас. Като хлебарки са. Повече такъв бардак да не си ми направил тук, момче. Сега. Хлебарки са, аз какво мога да направя? Хлебарки вика. Да. Абе, Те, откъдето могат да намерят всичко и се размножават. вика, гледай колко хубаво съм ги подредил, не се бутат, не знаят кой на къде. Така, взимам си един Fortune 3. Взимам си Почвам 3. Protection 4 си имам. Ами си е Верно. фиш. Може да съм го взел заради това. Заради хартията. Мое. Добре, имам едно мале, те тук. Това какво е? Efficiency 4 за 44 емералда. Това той ли е? Да, 44. Абе, аз си кажи координатите. На базата? Да. Нямаш Кажи, са горе-долу първите хикса кажи ми. Хикс 2538. Мерси. Направо ще покопам до тебе, че не ми се появи. Тъмън по пътя, па може да Супер. намериш още нещо, бали майката. Ще обера такова диамантите под базата, които са останали. Не всичките, но някакви ще обера. Ако искаш, мога да правим да ходим за това чеймбърите да ходим, ако искаш. За кой? За чеймбърите може да ходим. Какво ми говориш, бе, човек? Това са те, където ги намерих. Помниш ли този ачивмента, който получих за те гнусните, където те бутат, скачаш от тях? Не ми се занимава с тия. Тия са ми много... Имаш Винаги... безплатен недарит можеш да вземеш. При безплатен недарит можеш да вземеш хубави енчанти. Брат, изобщо не ми се занимава с тия. Големи са мангали. Абе, знаеш какво? Аз си намерих от старите тунелчета. Какви старите не учиш, бе? В смисъл, като копах преди за диаманти, намерих си един такъв близо до базата, където е. Това е добре.
в интерес на истината. Да, ще се намеря. Да, значи си сравнително близо. Желязо и желязо има. Ти щом това си го намерил, значи си сравнително близо. Да. Бах, колко айран голем има тук, бе. Ба. Добре, сейф са efficiency, колко беше? 44. Добре, няма да ги събера сега със сигурност. Но това мангал ще... Мама ти. Мама ти. Мама ти. Някой за търгуване няма ли, бе? Цигани. 20... О, да, това го видяхме. 60. Ура. Къде каза, че има емералди? Защото аз тук в чест се отстрани, но това имаше 20. Нали? Значи има в честа. А? Да не го видя в честа до гравала има. Да, точно. Винаги 21 бяха вътре. Бяха 19. Явно са били по-малко. Ама, имаш ли легло в теб? Не, ще ле. Деба. С портала какво ще правим, между другото? С Да, недра. той още е тук в това. Ще го направим на такова. Следващия път, дай следващия път. Добре. Той без това не ни трябва много сега в момента, така. Аз ти предлагаме сега след 10 минутки, като се върнеш да приключваме. Да се спали обаче. Да, бе, заспах. Добре. Станах. Добре. Бамбук. Бамбука не се ли... О, да бе, бамбука се... Мале. Да бе. О. Бале, аз забравих, че и бамбука се прави на пръчки. Да. Верно. И той расте много бързо, между другото. Да. Това е... С меча най-лесно го чупиш реално, това знам. Да. Мале, сега бата един стак пръчки, втори стак, трети. Трети и малко, айде. Това е новия начин за събиране на дървесина. Клечки за зъби. Ти още не са се разтървали офертите, бе? Ах, майка им. Това си е реставрирал. Не за дълго. Тия цигани. Това циганин. Дееба, букуците, дееба. Къде ти е този efficiency, бе? Трябва ги... Добре, Fortune... Да, Fortune се взех. Торнс. Мендинг. Бах ти. Са те ненормални ръкоми. Някакво ми каза, ако чуваш звуци около теб, нещо по-високо такова, нещо по-същено се обажда с теб или някакви такива глупости, какви са те ръкоми? Брат, не знам, това е някаква тъпотия на... То е ясно, че е скам са. На те хора не са добре. Защо го правят? В смисъл, ясно е, че няма хора, че се навият на това. Аз... Няма съм такъв човек, такъв скамър. Мамка му. Трябва да го запишем, че от тогава не си викал. Вече си на 21 между другото, момчето.
Какво? Вече си на 21 момчета. Така ли е? Браво. Да. Ама трябва малко повече да се постараеш вече. Ти докъде стигна? Аз направо се излизам, аз направо се отказах. Докъде стигна, бе? Че не ми се игра. А? Докъде стигна, бе? Значи до къде стигна? Докъде стигна? В смисъл, докъде стигна с прибирането? Прибирам се в момента, сега съм горе-долу близо до Surface. На 40 блок съм близочина. Ми... Абе, не си много близо, ама айде. Хикса ми е 2300, така че... А другото ми е минус 1600. Добре. Къде е с efficiency-то? Не. Горе съм Не. вече. Каляна, гледай така, като ги правиш селените, не ги разделяй да са на различни места, бе. Добре, брат. Другия път ще го мислим. Какво другия път, те вече са на едно място мангалите, погледни ги. Те се бутат. Ще се оправят, ще ги сепарет на всички в някакво блокче. Ще им дам. И как И мислиш ако да го направиш това? А? Как мислиш, викам, да го направиш това? Ами ще ги превлека с едни бомбонки. И те като видят бомбонки или хляб, много ще се зарадват, ще изтичат натам и готово. Ми, добре. Не. Не, и с такова, и с такава става. Как се казваше? Лактърн или лектърн. Лектърн. Като им махна лектърните, да, същото това. Ама и аз моля те да се върнеш по-бързо, защото ми трябва един диамант. Yes, Идвам един. Тук сме. спасителю. Къде си? Къде си? Мисъл на стената съм. Ага, виждам. Да. Не те виждам точно, но Има. те виждам. Йо, аз сега се осъзнах нещо. Аз с то минимап мога да направя така. Къде си? В къщата. Аз съм тук. Аз съм вътре. Ето слагам ги диамантите тук. Чай, сега ще дам диаманти. Ето, чай. О, Мале. Не думай. Направо... дай му. Има и злато, но... Си видя го, че тук си го сепарейтнал, много яко. Кое бе? Това за стълбите към мазето. Не знам за кой ми говориш. Значи всичко Ей това тук, виждаш? Това с Давай. Много ясно. 8. Фак. Окей. Брат, трябва ми един левел. Играта се е бава с мен. Аз имам, ако искаш да ето го енчантвам. Не, ще убия нещо. Ще убия ето Iron Golem, че ме дразни. Не знам що, просто ме дразни. Добре. Само да не загубиш повече левели, отколко да не се изчеш. Ето аз и да умра, ще загубя един. Така че... Вау. Добре. Мале, critical. Бам, бим, бум, бам, шак, так. За нищо не става това. В тепа верно, че не пускаха XP. Мамка му. Вау. Верно ли? Аз не го помня това. Ще развъждам животни. Това трябва да ми даде едно XP. Нали? Мълчанието винаги е знак на съгласие.
Те ги Ел- знаеш. Елате тук прасенца, айде. Уха. Мале колко бързо става. Обаче само с прасенцата май не е Yes, yes. Достатъчно е. Аз се чувствам много радостен. Efficiency 4, Fortune 3, Unbreaking 3 и Mending. Бас, яко. А сега има, ама той има и още серии. Ахо, аз не съм приключил моето момче. Добре, ще Ето. разделим по две недорайтингите. Какво? На всеки ще имаме по две недорайтингите ще вземем. Аз Всеки съм по напълно две. съгласен. Аз още сега ще взема два. С две такива. Да. И вече знам реално на какво ще го сложа. То къде е това? Има тук в това. Не, горе са масичките, защото нали ги събирахме виледжерите. Ето ги масичката, ето. Оп. Това е бласферност. Има калдърен, да. Чакай, това ще се взема ферност. Бам, бам, бам. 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 Бим. Бам, бим, бам. Бум. Обаче второто не знам къде да си го сложа. Което означава, че това си го оставям тук. И... така. И... виж. Имам си Netherite кирка. Айде. Оп. Беше трябва да отида явно за кол пак. Трябва да отида за кол явно. Абе аз лягам. Ело и ти да лягаш и да приключваме за днес. Ух. Не, днеска по-малко, днеска сме 2 часа запис. Да. Че това беше изтъргично и отгоре. Не беше толкова трагично. Абе ти много добре знаеш защо са 2 часа днеска. Да. Ама... споко, другия път ще са 4 часа и половина. Само си начатнем нещата. Да, бе. Да ги начатнем, да ги направя на Netherite. Да, ето го това. Така, сега Ти какво си направя? Само кирката си направих. кирката и аз. Сега за броня не съм толкова сигурен, защото нямам някаква хубава броня. Да. Така че... Да. Еми, бронята, моята дори не е енчантната, в смисъл. Айде... Стиренем... Чао, обаче искам да събера това. Оп, да направим още снимачни сцени. О, колко аз спирам записа, ти си такова и това.